Това е в Евангелието на Лука, глава 8, от 26 до 39 стих. И пристигнаха в Герасинската страна, която е срещу Галилея. И като излезе на сушата, срещна го от града един човек, който имаше бесове и дълго време не беше обличал дреха и не живееше в къща, в гробищата. Той като видя Исус, извика, падна пред него и каза със силен глас: какво общо имаш ти с мен, Исусе, Сине на Всевишния Бог, моля ти се, не дей ме мъчи. Защото Исус бе заповядал на нечистия дух да излезе от човека. Понеже много пъти го беше прихващал и го връзваха с вериги и окови и го пазиха, но той разкъсваше връзките и бесът го гонеше по пущинаците. Исус го попита, как ти е името, а той каза легион, защото много бесове бяха влезли в него. И го молиха да ни им заповядва да отидат в бездната, а там имаше голямо стадо свине, което пасеше по хълма, и бесовете го помолиха да им позволи да влязат в тях. И той им позволи. И като излязоха бесовете от човека и влязоха в свинете, стадото се спусна по стръмнината в езерото и се издави, а свинарите, като видяха станалото, избягаха и известиха за това в града и в селата. И като излязоха да видят станалото и дойдоха при Исус, намериха човека, от когото бяха излезли бесовете, седнал при нозете на Исус, облечен и с ума си, и се изплашиха. А тези, които бяха видели това, им разказаха как бе изцерен обладаният от бесове и цялото множество от герасинския край му се примоли да си отиде от тях, защото бяха взети от голям страх. И той влезе в ладията и се завърна. А човекът, от когото бяха излезли бесовете, му се молеше да бъде с него, но Исус го изпрати с думите: върни се от дома си и разкажи какво направи за тебе Бог. И той отиде и разгласи по целия град какво направи за него Исус. Може да седнете, мили брати и сестри. Предполагам, историята е позната на доста от нас. И уникална с няколко неща, понеже в тези стихове ни се описва състоянието на човек, който е без Бога. Това е герасинеца или гадаринеца. Областта се е казва или Гераса, или Гедара, така че двете имена ще ги заменяме едно с друго. Това е една част, където се намира в област, наречена Декаполис, което означава десетоградието. Дека е 10, полис град, десетоградието. Та Исус е в езическа територия. Там са гърците. И ако си спомняте, преди няколко сряди говорихме за силата на Исус да укроти една буря. Спомняте ли си? Това е историята точно преди тази история. И там видяхме, че Исус има сила над естественото, над природата. Днеска въпроса, който ще се зададем, е: той има ли сила над свръхестественото? Това, което е духовното. Има ли сила в тая част? Защото ще видим, че хората с всичките си усилия не са можели да се справят с проблема, с който се сблъскват. И друго научаваме, че тук Исус няма да е срещу един зъл дух, ами ще бъде срещу легион от зли духове. По това време легион е между 4 и 6 хиляди войника. Тук ни се казва, че има 2000 прасета и всичките са били пълни с духове. Ако 2000 са били в един човек, представете си за какво говорим. За ужасно нещо. И ще видим състоянието на човек, който не познава Бога, човек, който е объркан и човек, който по всякакъв начин се мъчи сам и другите да оправят ситуацията, в която се намира. Ще видим много странни неща. Ще видим реакцията на хората в чудото. И ще има два вида реакции. Ще обърнем внимание и на тях. Та, много интересна история. Много неща ще обърнем внимание. Първото нещо, на което искам да обърнем внимание, обърнете внимание, че в стих 29 Исус бе заповядал на нечистия дух да излезе от човека. Това не е само зъл дух, ами е нечист зъл дух. И това е важно да обърнем внимание. Такива духове обикновено влизат в хората, които вършат нечисти неща. Много често има една интересна история, която искам да ви разкажа. Един човек повярвал и изчистил целия си дом, нали, вътре естеството си. Изчистил го и един ден Сатана дошъл при него и му казал:
Абе, дай ми място при тебе. Човека казва, как ще дам място? Абсурд, аз вече съм нов човек, новороден човек, Исус живее в мене, Святия Дух ме изпълнил. Сатана му казва, ма моля ти се, дай ми една точица от дома си. И човека казва, то голям дом, една точка, колко е една точка? Като кърфица. Казва, добре, давам тя. На следващия ден Сатана идва с един пирон и го забива в тая дупка. Човека му казва, чакай бе, какво правиш? Сатана казва, ми тая дупка е моя. Та точка, която ти ми даде, е моя точка. И аз си забивам в нея пирон. Човек си казал, дявола е логически прав. Наистина е така. И си го оставил. На следващия ден Сатана идва с една турба с карантия. Миризливи работи. И я закача на тоя пирон. И човека казал, ма какво правиш? Сатана казал, как какво правя? Тая дупка е моя. Пирона е забит в дупката, която ти ми даде. Турбата с карантията е закачена на пирона, който е забит в моята дупка. И човекът си казал, ми прав е, ще го оставя. Обаче тая карантия почнала да се разваля, почнала да мирише и в този дом, в живота на човека станало непоносимо, непоносима смрад. Нещо нечисто има. Та понякога ние, когато даваме една точица на Сатана в нашия живот с нещо, което знаем, че е неправилно, знаем, че трябва да го изповядаме, да искаме прошка, ама си казваме, ами то сега ми е приятно, логически мога да си го обясна да го правя това нещо. Сатана използва точно такива моменти и точно за такива места идват тия нечистите духове, защото те като дойдат и нечистотата, с която ти не си се справил, тя правят огромна нечистота. И тук виждаме описването в историята за какво става въпрос. Стих 27 казва, и като излязоха на сушата с лодката, срещна го човек от града. И тук може образно да кажем, града е цивилизацията. Не е някой, който е от селото. Някой, който е от цивилизацията, образован, философ, обаче реалността в неговия живот е отвратителна. Вижте как продължава стиха. Който имаше бесове, и дълго време не беше обличал дрехи и не живееше в къща, а в гробницата. Нещо не е наред. Живее гол в гробищата. Наистина нещо не е наред в този човек. Има много, много странни неща. По-нататък стих 29 ни казва, защото Исус бе заповядал на нечистия дух да излезе от човека, понеже много пъти го беше прихващал и го връзваха с вериги и окови и го пазиха, но той разкъсваше връзките и бесът го гонеше по пущинаците. Значи, той нечист дух буквално беше подлудил човека. До степен, че хората са осъзнали, че нещо не е наред в този човек. И те се опитват по всякакъв възможен човешки начин да решат проблема. В днешно време проблемите, които ние решаваме, ги решаваме с хапчета, решаваме ги с философията, решаваме ги с науката, решаваме ги с медицината. Обаче тук в тази ситуация има един вид проблем, който трябва сам Бог да го реши. Това е душевен проблем. Това е проблема на твоята и на моята душа. Това е проблема на сърцето. И има само един сърцевидец. И това е Бог. И човека, идвайки тук в живота, който е живял, се казва, че хората са се опитвали по всевъзможен човешки начин да му помагат. Връзваха с вериги, с окови и го пазиха. По каквото им е идвало на ума, с цялата им сила, това е било начина, по който са решавали проблемите. Обаче този проблем не се решава по този начин. Това е духовна битка. И текста ни казва, че проблема е различен. Това не е човек, който има психически проблеми, това е човек, който е обладан от зъл дух. Та налагали са забрани, запрещвали са го, връзвали са го, но не могат да произведат промяна в този човек, защото тая промяна трябва да дойде единствено и само от Господа. Та можем да видим грубо действието на Сатана в един човек. Библията казва, че Сатана е княза на въздушната власт. Той има някаква власт тук. Казва ни също, че той е измамник, клеветник, унищожител, врага Божий. И той по всяка възможен начин измамва хората и ги клевети. Някой път ние без да искаме му даваме една точка в живота, в която той си забива пирона,
слага си карантията и после уж сме Божии, пък живота ни смърди и нямаме нито наслада в Господа, нито нищо. Така как може да го опишем до тук, изследвайки текста? Първото текста ни казва, че е гол. Около голи хора, които се разхождат по улиците и по гробищата, хора не се събират. Та той е бил самотен. Той е бил отхвърлен от хората. Другото, което ни се казва, е, че той се е отделил от хората, защото те се опитвали да го връзват. Дори ни се казва, че духът го е карал, го гонише по пущинаците. Нещо става и този човек почва да търчи и почва да тича. Той човек, разбираме, че е самотен. Всички са го изоставили, всички са го отхвърлили и разбираме и последното, че е умопомрачен. Живее в гробищата, избрал е да живее сред мъртвите в присъствието на смъртта. И друго разбираме, в него не живее един глас, в него живеят поне 2000 гласа. В днешно време хората, и ние когато сме били в света, ма колко гласове сме чували. Това прави е добро, това прави е добро, това прави е такова, онова прави е такова. Сатана направо не е побърквал. Може да не сме търчали по пущинаците, ама сме търчали в пущинаците на нашия живот. Не може никъде да се установиме. Хората ти казват, спри са, връзват, забраняват и такива работи, обаче няма и няма и няма. Защо? Защото това, което е в тебе, е нечисто. Той е нечист дух в живота. И в Евангелието на Марка, който говори за същата история, дава малко повече детайли. Всякога, много интересна дума, постоянно, денем и нощем, в гробища и по хълмове той крещеше и се изпонарязваше с камъни. Когато зъл дух влезе в тебе, зъл нечист дух влезе, това е нещото, което докарва твоето самонараняване. И това е важно да обърни внимание, мили брати и сестри. Затова ние благовестваме. Затова църквата стои, Господ я държи, за да може повече и повече хора да можем да влияем. Защо? Защото злото, което Сатана, княза на въздушната власт, има една единствена цел – да ги унищожи. Виждаме го, този човек дори тръгва да се самонаранява. И нещо друго разбираме, когато човека отива при Исус, Исус заповядва на злия дух да се махне. Спомнете си човека какво казва? Моля те, не ме мъчи. Та, тук може би да кажем, че говори и човека, моля те, но и злите духове, не ме мъчи. И събрани заедно си казват, абе, бягай от мене, остави ме да си живея по начина, който си искам. И ако можем да си позволим да направим едно обобщение въз основа на картината, която виждаме в този човек, може да кажем, че това са хора, които са мъртви за Бога, мъртви за себе си. Те са емоционално изтощени, самотни, не се разбират с другите хора, постоянно са в скандали, постоянно са в това, хората са мъчат да им налагат неща, те ги махат, нещо вътре ги кара да търчат като ненормални от цвете на цвете на цвете, от пущинак на пущинак на пущинак и няма надежда, няма нищо. Психология, социология, медицина, наука не могат да помогнат на този човек. Защо? Защото проблема е духовен. Могат за малко да го задържат до момента, в който той къса веригите, с които е бил в него, с които са го оковавали. Та, това е човек под влияние на Сатана. Това сме били ти и аз, когато сме били против Бога, когато не сме били във вярата. Ние сме били хора, които сме вършили греха волево, с желание сме го вършили, осъзнавали, че сме самотни, защото като вършиш грях, ти не може да си със всички приятел. Има нещо, което те отклонява и се води до момент на самонараняване. Алкохол, наркотици, секс, каквото се сетите, гняв, завист, всички тия неща водят до нещо, което те прави да се самоунищожаваш. И когато дойде някой при тебе и ти говори за Бог, ти какво му казваш? О, не ме мъчи с Бог. Не ме мъчи с тия работи. Аз съм си прав за моя си начин на живот.
И до тук, описвайки това, може би ние си казваме, че то наистина няма надежда за този човек, освен ако надеждата ни идва от този, който е създал всички хора. От този, който е начинателят и завършителят на нашата вяра. Човек, който е Божието Слово, човек, който е Бог в плът, човек, който е Божия Син. Историята е уникална. Той човек е подлудил 10 града. Може би един е бил, където наистина е оттам той, ама всички тия 10 градия са го знаели. И е тичал, постоянно ни казва текста, денем и нощем, по долини, по хълмове, по гробища, по всички неща. Той е луднал. И гласове са имали и всякакви такива неща. Напълно объркан, като хората, които не познават Бога. До момента, в който той човек не застава лице в лице с царя на царете и Господа на господарите. Текста ни казва нещо уникално. И като излезе от сушата, срещна го от града, стих 27, един човек, който имаше бесове и дълго време не беше обличал дреха и не живееше в къща, в гробищата, той като видя Исус, извика, падна пред него и каза със силен глас. Падна пред него. Когато дойде царя на царете, цялото зло се покланя на него, защото той е толкова велик. И когато злото се срещне с Исус, единственото, което може да направи е да изповяда кой е той. Много примери имаме такива. В Лука 4 глава казват демони, какво общо имаш ти с нас, Исусе Назарянино, нема си дошъл да ни погубиш. Познавам те, кой си ти, святият на Бога. Между другото, когато си четем Библията, Исус има сблъсъци с зли и нечисти духове. Обърнете внимание, тия духове дават най-правилните определения за същността на Исус Христос. Ти си святият Божий. Няма друг с такава титла. По-нататък каза, бесове скрясах, излизаха от мнозина и казваха, ти си Божият син. Преди човек да изповяда това, преди Петър да повярва, Йоан да повярва, бесовете вече знаеха това. И вижте в нашата история, стих 28, като видя Исус, извика, падна пред него и каза със силен глас, какво общо имаш ти с мене? Исус е в сине на Всевишния Бог, моля ти се, не дей ме мъчи. И думата тук за Всевишен Бог е Ел Елион. Това е името, с което Бог се представи пред Аврам, когато му обеща, че Сара, въпреки че е на 90, ще има дете. Това е много дълбоко откровение. С две думи, ако питаме дявола, знаеш ли кой Исус, той ще каже, знам и треперя. Но не се подчинява. Много често ние, когато не живеем чист живот, знаем кой е Бог, треперим кой е Бог, но не искаме да му се подчиниме. Заставаме на колене пред него, но някак си вътре в нас ни се казва, моля те, не ме мъчи. Много ми харесва то пирон, който е забит. Много ми харесва то грях, с който живея. Знам, че е нечестие, знам, че е неправилно, знам това, но много ти се моля, не ме мъчи. Защото Исус, стих 29, беше заповядал на нечистия дух да излезе от човека, понеже много пъти го бе прихващал и го връзваха с вериги и окови и го пазиха, но той разкъсваше връзките и бесът го гонеше по пущинаците. Исус му задава въпрос, как ти е името? Но той каза легион, защото много бесове бяха влезли в него. Какво е легион? Римска бойна единица. Тя има за цел да атакува, да завладява, да поробва. Ролята на Сатана, искам да ви прочита какво казва Йоан 10 глава. Крадецът влиза само да открадне, да заколи и да погуби. Това прави Сатана, когато влезе в дома ти, когато влезе в живота ти. Може да е много приятно по пътя за погибел, но крайната цел на Сатана е една. Твоята погибел. Човека, виждаме тук, стига до момент, до който се само наранява, само унищожава се. Исус казва, аз дойдох, за да имат живот и да го имат изобилно. Та в момента виждаме един сблъсък на легион, който унищожава, който краде, който погубва
И този, който е дошъл да даде живот и да го даде в изобилие. И какво става, когато се сблъскат? Вижте стих 31. Те осъзнават, легион, ще говоря вече в множествено число, злите духове осъзнават, че там вече не им е мястото. 31 стих. И го молиха да не им заповядва да отидат в бездната. Бездната, това е ада. Това е наказанието, което е отредено за Сатана и за неговите ангели. Интересно, че питат за разрешение от Исуса. Сатана първо го е страх от Исус. Второто, той е подвластен, не може да прави каквото си иска. Но ако ти, мили братко и сестро, му дадеш пирон, дупка с пирон и той се закачи карантията, тогава може да стане много сериозно в твоя живот. Стих 32 казва, там имаше голямо стадо свине, което пасеше по хълма. И бесовете го помолиха да им позволи да влязат в тях и той им позволи. И като излязоха бесовете от човека и влязоха в свинете, стадото се спусна по стръмнината в езерото и се издави. Когато бяха при човека, той се самонараняваше. Когато влязоха при прасетата, прасетата се издавиха. Ролята на Сатана е да унищожи. Греха може да е много сладък, много хубав, но крайната му цел е една единствена – смърт. При човека може да е по-бавна, при свинете видяхме мигновенна. И тук е интересното. Свинете в оная култура са били считани за нечисти животни. Та нечистото, къде отива? В нечистото. Когато има нещо нечисто в твоя и в моя живот, което ние не изповядваме, с което ние си живеем със сладост и не искаме да се покаем, да го изповядаме, нещо нечисто ще дойде и ще направи нечистото още по-нечисто. Та нечистото прасе, когато влезе нечист, дух в него, отиде и се удави. Уби се. Странен текст, нали? Луди прасета, луди хора, мъртви прасета, по водата. Обърнете ли внимание, бесовете му се молиха да не ги праща в бездната, но момента, в който влязаха в свинете, те друго не могат да направят, освен да правят унищожение. И деца вика скочиха символично в бездната, в езерото, където всички се издавиха. Та Сатана не може да промени същността си. Да, някой път, казва апостол Павел в Коринтини, се явява като светъл ангел. Има ли сте моменти, когато знаете, че нещо е неправилно, намирисва ви от всякъде, обаче ще кажеш, че той човек, тая личност, той начин на мислене, той начин на действие, като ангел идва и освобождава. Ама нещо вътре ви казва, бе, това не е правилния път. Ама ви си казвате, може да не е правилния, ама не ма мъчи, си вървя по този път. И Сатана идва като светъл ангел и ни обърква. Та Сатана е унищожител и унищожава всичко, в което се докосне. Той друга задача няма. Друга цел в живота няма. Крадецът идва само да открадне, да заколи и да погуби. Исус за какво идва? Само за да даде живот и да го има изобилно. Та тук виждаме три личности. Виждаме образа на Сатана със своите нечисти духове, чиято цел е само смърт. Виждаме човекът, който е обладан от тия нечисти духове, който е той на всичко, на всички посоки. Търчи по дома, по планините, търчи по долините, търчи по пущинаците. Връзват го, развързват го, пазят го, не го пазят. Той не знае какво да прави. Крещи, вика, гол ходи, по гробища ходи. Абе, живота на човек, който не познава Бог. Не може да прави нищо, което да има някакъв смисъл. И имаме Исус, Спасителят. Единствената надежда на този човек, виждаме в текста, че беше Исус. Гражданите, цивилизацията
с всичките си физически, психически, медицински и всякакви постижения не можеше да помогне на човека. Но можеше един друг да помогне. Нашия мил Господ и Спасител. И се оказва, че има и трета група, четвърта група. Значи имаме Сатана с демоните, имаме човека, имаме Исус. И когато всичко това става, се оказва, че има и друга група, наречени свинарите. Стих 3-4. А свинарите, като видяха стадото, избягаха и известиха на това в града и в селата. Нали сещате каква гледка е? 2000 прасета, не 20, не 30, ами 2000 прасета, които спокойно така си пасат, изведнъж да се юркат, да скачат и да се издавят всичките. Свинарите излязоха да видят, отидаха в града да кажат на хората. И като излязоха да видят станалото и дойдоха при Исус, чуйте какво намериха. Човека, от когото бяха излезли бесовете, седнал при нозете на Исус, облечен, преди беше гол, с ума си, преди беше обезумял, и се изплашиха. Първоначално се плашиха, че не беше добре. Сега пък се плашат, че е добре. Има ли си такива ситуации в живота си? Преди, когато сте били в греха, те са бъва, ама ти много лош живот живееш. Изведнъж Господ те променя, благодата те измива, ти ставаш новороден, нов човек и те почват пък да се плашат. Ми искаме стария, който си. Това е много странно за нас. Библията ни казва, че Исус ни избави от властта на тъмнината и ни присели в царството на своя възлюбен син. Това, мили брати и сестри, което виждаме, с този гадаринец, за жалост му нямаме името, но това е човек, който е напълно новороден. От начина, по който е описан, обърнете внимание какво казва, имаше правилно отношение към Исус. Къде беше? В нозете му. Това е единственото място, където ти и аз трябва да бъдем. Не в нозете на другите хора, в нозете на Исус. Само той може да реши проблема, който е проблем метафизичен, проблем, който е свръхестествен, проблема на нашата душа и на нашето сърце. Второто, което виждаме, промяната в него. Първата беше във връзката му с Исус. Преди му казва, бяга от мене, сега пък стои в нозете му. Второто нещо, което виждаме е, че той е спокоен и облечен. Тоест, той си е променил отношението спрямо хората. И третото, което виждаме е, промяна на отношението спрямо живота с ума си. Вече не чува 2000 гласове. Вече има само един глас, който той чува и иска винаги да чува. И това е гласа на неговия Спасител. Мили братко и сестро, не знам дали осъзнаваме, но в тая история сме ти и аз. Гадаринеца, преди да повярваме, това сме били. Нещо не е карало да търчиме по пущинаци, по долини, по планини, да крещим, да викаме, да се разголваме, какви ли не работи да правим. Всички глупави и за невярващите хора е било странно, и за другите приятели ни е било странно, ама ние не сме можели да се контролираме. В момента, в който ни отидем при нашия мил Спасител Исус Христос. И той със заповед казва, излез нечисто, което си в него. И излиза. И вече Христос от враг ти става приятел. Ти вече си в нозете, защото знаеш, че си възлюбен, защото знаеш, че си прият, защото знаеш, тук е, думата е много интересна. Не се казва, че когато хората отидаха да кажат на другите как Исус го е изцерил, думата всъщност е спасил. Та той не е бил болен. Той е бил загубен. И имало нужда от спасение, както ти и аз. Ние не сме болни да вземем хапчета и да се оправим. Ние сме загубени. Ние имаме нужда нашия Спасител да дойде при нас. И нека да поразмишляваме. Представете си, че в момента, до тая част на историята, вие сте гадаринеца, цялата лудост от живота ви е свършила, вече влиянието на Сатана и на злото го няма, вие сте в нозете на Исус. Тая вечер ви призовавам, преди да си легнете, попитайте се да си представите тая картина. Вие сте в нозете
на този, който ви е възлюбил и е дал живота си за вас. Вие сте в нозете на този, който е съвършенната Божия мъдрост. Вие сте в нозете на този, който е по-силен от най-силното, по-силен от Сатана, по-силен от демоните и те имат нужда от разрешения. И не сте там да крещите, да викате, ами сте там на спокойствие. Скрий се, душо моя, пеем една песен, скрий в Христа, там ти е покоя, там е радостта. Всичко друго те прави луд, див и красив. Всичко друго. Но само при Исус е надеждата. Та човек без знание за Бога, без връзка с Бога, е луд човек. Библията казва, дано изтрезнеят тия хора, които не вярват в Бог. Блудният син, когато беше се отделил от татко, в момента в който реши да се върне, текста казва, дойде на себе си. Има много неща в този живот, които накарат да не сме на себе си. Започваме в глупостта си да си мислим, че всичко зависи от нас. Вчера с тинейджерите говорихме какво означава страхът от Господа. Защото има такъв стих в притчи, който казва начало на мъдростта е страхът от Господа. Какво означава страх от Господа? Страх от Господа не е да трепериш от Бог, а при всяко решение, във всяка ситуация от твоя живот, първо да търсиш Неговото мнение и Неговата воля. Това означава страхопочитание към Господа. Той става номер едно в живота ти. И когато Той е номер едно в живота ти, ти започваш да получаваш не светска мъдрост или бесовска мъдрост, защото тук те са му дали много лоши съвети. Казва се, че бесът го гонише по пущинаците. Когато ти получиш Божията, чистата, святата мъдрост, ти придобиваш живот, придобиваш възпитание в правдата, ти ставаш различен човек, ставаш човек за поклонение. А ако отиваш по светската мъдрост, знаете ли къде свършва тя? Обикновено свършва при хороскопи, при врачки, екстрасенси, при някакви амулети, защото дотам стига човека, дотам му е вътъка. Повече той не може. Неговия мозък не може да измисли нищо по-умно. Почва да се кланят на слънца, почва да се кланят на дървета, почва да се кланят на животни, почва да се кланят на камъни, почва да се кланят на рисунки, почват на всяко друго нещо да се кланят, обаче не и на Господа. Стих 34. А свинарите, като видяха станалото, избягаха и известиха за това в града и в селата. А тези, които бяха видели това, им разказаха как бе спасен. В нашия превод е изцерен, ама думата си е точно спасен обладаният от бесове. И докато четях това и размишлявах, си питах се да си спомня, да си измисля един разговор. Ей, помните ли го ония лудия, дето го връзвахме там? Ей, помним го, какво, умря ли най-накрая? Той се уби да се изпонаранява. Бе, не бе, оправи се. Е, как се оправи? Ми, оправи се. Ма той нали беше отсякъде и гласове чуваше, и всичко правише, и глупости правише. Да бе, да, ама оправи се. И сега е с ума си и дори иска да следва. Ма как да следва? Той беше абсолютно ненормален. Ами, ей така, и как се оправи? Ми дойде един от брега с една лодка. И само каза, излез. И до там. Искам да ви питам. Ако вие сте хората от града, при които са отишли свинарите и ви казват, той е от който треперихме всички. Той, който беше еталона за лудост, еталона за антисоциалност, той е наред. Каква би била вашата реакция? Колко от нас ще си кажат, супер, такъв човек ни трябва. И в парламента, и в държавата, и в домовете ни, и в църквите ни, навсякъде. Един, който да изгони лудостта от всеки един от нас. Искам да ви питам, след като повярвахте и Господ направи тая голяма промяна в живота ви, и вие отидахте при вашите приятели и им разказахте за голямата промяна, която Господ направи в живота ви, те какво казаха? Слава на Бога искам и аз или... Нещо не е наред. Е, не сте сами. Същата е ситуацията в тая история. Значи свинарите отиват и викат хората, и уния, които идват, викат още хора,
И тези, които бяха видели това, им разказваха как бе спасен обладание от бесове, стих 37 стих. И цялото множество, това са градовете и селата, ни казва текста, от Герасинския край, му се помоли да остане с тях. Не. Му се помоли да се отиде от тях. Защо? Защото бяха обзети от голям страх. Обръщате ли внимание как страха владее тука? Първо имаха страх от него, когато беше луд, после се оплашиха, когато беше нормален, и сега се плашат не от човека, ами се плашат от Исус. Причините са няколко. Първото е, това е човек, който обича свинете, обича хората повече от свинете. Той е лош за бизнеса. 2000 свине, знаете ли колко пари са това? И това е 10 града, сигурно могат да се изхранват с тия свини. Изведнъж вече няма ни паржоли, ни бекони, ни нищо. Ама нищо, че той е оправен. Нищо, че той има силата да оправи и твоя, и моя живот, и живота на всички ни. Той е лош за бизнеса. Той обича хората повече от свинете, той обича хората повече от парите и ще вземе нечистото от тебе и ще го премахне. Ама някой път, знаете ли какъв е проблема? Нечистото ни е много сладко. И не искаме да го даваме. Но той поради голямата си любов иска да те промени. От развалина ще те направи канара. От един, който си малък, ще направи един голям. Не защото ще станеш много голям и много здрав, а защото ще си дете на Бога. Защото ще си Божий син и Божия дъщеря. И вече няма да се управляваш от 2000 демона, няма да се управляваш от това, което главния бяс те кара да тичаш по пущинаци и това, ами ще се управляваш от Божия дух. И там радостта ти ще бъде силна и ще бъде истинска. Божия син, поради голямата си любов към тебе и към мене, няма да ни остави в тинята. Не знам дали осъзнаваме това, мили брати и сестри. На нас може много да ни харесва в тинята. Обаче тая тиня има една единствена цел. Да ни потопи и да ни унищожи. Няма да ни остави там. Ако си такъв, дето хойкаш, спиш наляво и надясно, Исус ще ти прости и ще те промени. Ако си с неправилна ориентация, Бог ще те промени и ще те прости. Ако си гневен, псуващ, палеш на четвърт оборот, Исус ще ти промени и ще ти прости. А може да си скандалджия, Бог не се плаши от скандалджийството ти. Ще ти прости и ще ти промени. Но трябва да отидеш при Него, докато си още с това зло, което тегне над тебе. Падни, кажи, смили се над мене, Господи. Помогни ми, Спасителю. И най-тъжната част в цялата история за мене е начина, по който завършва 37 стих. А той, Исус, влезе в лодката и се замина. Всичката радост, всичкото спасение, човекът от пълна лудост, от пълно обладаване демонично, взаимоотношения с Бог няма, взаимоотношения с хора няма, взаимоотношения с живота, той не знае кое е правилното. Изведнъж е оправен в правилни взаимоотношения с Бог, правилни взаимоотношения с хората, правилен светоглед и хората ни гоеня. И казват, бягай от тука, ти който имаш силата да направиш това. Исус влезе в лодката и се завърна. Най-тъжният стих за мене. Исус няма да се налага, ако не е искан. Знаете ли, че Исус няма да се налага, ако не е искан дори и в църква? В Откровение към една от църквите, думите, които Исус казва е, аз стоя на вратата и хлопам. Ние обикновено си мислим, че той хлопа на сърцето на невярващ. Не. На вратата на църква. Ако отвори някой и ме приеме, ще седна и ще вечерям с него. Ще имам общение с него. Това, че сме християни, да, е страхотно, но трябва да винаги да внимаваме.
Да не се окаже, че сме християни на приказки и накрая Исус да чука на вратата на нашето сърце и иска да влезе. При нас, които казваме, че сме Божии. Ама дори да има тоя лош, тъжен стих, следващите стихове са много радостни. Чуйте как продължава. 38. А човекът, от когото бяха излезли бесовете, му се молеше не да се махне от него, ами да бъде с него. Виждате ли разликата, коя е на новороден човек? Не новородения казва, ма остави с тия Божии работи, остави тая Библия, остави тия работи. Това е ролята на Сатана, да те отдели от Бог. Няма да ти каже, че няма Бог. Ще те отдели от Бог. Ще ти каже, това са глупости, не му обръщай внимание. Бабени деветини. Да, но когато ти видиш, че има Бог, който го е грижа, който ти обича, който ти дава радост, който ти дава надежда, който ти дава отеха, който ти дава мир на сърцето, ти започваш да молиш не да бягаш, ами да останеш с него. И отговора на Исус е още по-интересен. Но Исус го отпрати с думите. Върни се от дома и разкажи какво направи за тебе Бог. Тук думата от дома буквално означава иди си вкъщи на адреса, който живееш. И кажи на майка си, на баща си, на жена си, на децата си, кажи Господ, какво е направил за тебе. Той човек какво прави? А той отиде и разгласи по целия град какво направи Исус за него. Той човек не слуша Исус, непослушен. Исус му каза, кажи само у вас. Той казва, как ще кажа само у нас? Това е велико нещо. Връзката ми с Бог е възстановена. Аз съм в нозете на Спасителя. Връзката ми с хората е възстановена. Аз съм нормален. Връзката ми с живота, вече съм с ума си. Как няма да разкажа на всички хора за това нещо? Мили братко и сестро, тая история е за тебе и за мене. Ние бяхме той гадаринец. Дано все още не сме. Дано никой от нас не е дал случай, петънце, точица в нашия живот на Сатана и да му каже, тука може да ти има, но друга ден не, защото на Сатана му трябва само една точица. Библията казва, изследвайте себе си. Да не би да има някой във вас горчив корен, който то лошото е, че заразява другите. Изповядвайте греховете си един на друг, казва Словото. Та ако ти тая вечер знаеш, че има грях и ти живееш с този грях и си дал точка на Сатана и май той е сложил карантията и май е започнал да се размерисва в живота ти, мили братко и сестро, час по-скоро се покай. Тая вечер, във времето за молитва, което следва, нека това бъде твоята молитва за покаяние. Изповядай този грях. Назови го с име, кой е този грях в тебе. И поискай Господ да го отмени, защото Той е верен и праведен да прости и да очисти. Той нечистото, което е в нас, Той е верен и праведен и да ти го прости и да ти го очисти. За да можеш да имаш радост в Неговите нозе, за да можеш да имаш правилно взаимоотношение с хората и за да може начина, по който виждаш света, да бъде описан последния начин и беше с ума си, когато Господ те възстановява. Та това е призива тая вечер. Ако има нещо нечисто в нас, нека да го изповядаме. Няма нужда всички да го знаем. Важно е Бог да го знае и да поискаме прошка. Той обещава, че ще го прости. Господа ни благослови с тия чудни думи, които има в Словото си.